Здравейте, аз съм Миме и днес ще ви покажа как да си сложите текстчър пакет. Влизате в Mozilla, пишете Minecraft texturepacks.com и си избирате някой. Аз избрах този и натискате Download и тук ще ви излезе, или тук, няма значение. На мен тук ми излиза, ще ви излезе едно такова затегляне и трябва да изчакате да се изтегли. Опа. Аз през това време ще разглеждам други. Може да харесам някой. О, има нов. Storyboard, Vault-Craft. Да, има такава игра Vault. Една минутка. Adventure Time, аз понимам. Изабела. Има много, аз не знам. Секунда само тук. Лайк на страницата. Какво ще? Ето. Това е готово. Отваряте Minecraft. Options. Ресурсни пакети. Отваряте тук. Чакате. Ето. Чакайте да се зареди. Ето така. Ресурсни. Така, натискате тук, взимате, поставяте, ето и вече го имаме сложен. Сега ще изляза, пак ще вляза. Не знам кой беше, да, ето го. Не, този. Така. Чакаме докато се зареди. Ето го и него. Ето. Чакайте, че нещо ми бълва света. Да, ето. Не е един от най-хубавите, но от мен беше това и довиждане до някой друг.